пусни на тая коза. Че там ли си? Да, бе, човек. Аха. Сега да качи се под тази лузя. Хубаво. И да чеме към той. Влез бе. Is this real life? Към динята. Тих, какво има както да е? Каква дина? Кой го е бе? Дилимано. Аз съм бати мощния. Аз Вече. съм, обаче пак съм си мощна. Аз съм мощната пенка. Имам дъма честплейт и дъма панталонки. Аз съм целият дъма без честплейта. Ами... Искаш да взема... Не, всъщност ще ги фърля във вълда. Имаш ли запалчето да ми дадеш? Не. Шит. Нещо. Чекай малко. Дай, Давай. Давай. О, не мърди. Чакай. Графиката ми сега забелязах, че... Чакай. Мисля, че долу имам Не на хубави фастата. пътъци и каска. Май долу имам. Да слизам сега долу. Добре, не. А ти направи стълбичка ли? Не май да. Не знам какво съм правил. Не съм много стълбичка. Така. Ма дъма ли са ти твоите? Моите са да, обаче мисля, че има една каска хубава, желязна и обувки. TNT. Ще се гърми. TNT. Ще се гърми. О, оцелих някакъв за малко. Запалка. Имам 9 TNT запалка. Знаеш на какво е равното? На ко? На кабел. Кабум. Вземам брадва, защото... Аз пак брадва. Тирка, защото не знам какво ще стане. То с мангал. О, той падна. Защо е нож да е? Давай. Взели си нещо хубаво. Ами, не. Няма нищо обаче ма стрелят. Внимавай, виждам го. Ще му напукам кофичката на това младежче. Това е ком. Целята от грешната страна е Ботьо. Виж го, мамичката му. Откъде ма цели? Аз го целя отгоре. За какво не мога да мятам топките? Нищо идвай горе. Ама нямам блокове, трябва да взема. Взимай бързо, че и аз нямам. Ко? И сестра им почна да обзува. Камайна. Опаля. Диоманче! Че не то оцелих! Топки! Топки на секрет! What? What the go? Той се измъкна като по... Имаш ли ендър перли? Да. Ела тук горе да му скачаме. Къде си ти? Горе бе! Ме чакай да се кача. Качи са. Бързо, айде, чуть пътой. Бързо, давай. Давай. Не, някой чуп... Аз съм бе, айде да им перла. Чакай. На. Една. Давай, лай. Чак са. Не. Ако не умре чудо. О, не умрах. Така шифнал съм. Чакам го това. Ела така. Чакай, идвам. Да, и паднах, що не? Ба. Ела мила. Чули? Чули? Какво? Имам 5 минути. 5 минути ли? Аз да напукам.
стига. It's so fancy. Шипнал, значи я вече направо му сепих. Така. Направо го направих на нищичко. Къде е той последния? Къде е Не последния? знам, аз падам от вода. Къде е последния? Къде е последния? Къде е последния? Къде е последния? Ще да знам. Къде си? Ще паднеш ли доброволно или аз да... Аз ли? Не. Аха! Видяхте! Сега То съм не да много прави лав. нова игра или? Ами ако искаш. Тръгвам към тебе. Къде си? Почвам да играя. Къде си? Аз съм напълничка. Напълничка. Къде си? Ще те съсипа. Ага. Биш тоя, бе! Здравей, момче! PvP майстор ли се казваш? Ти нацъкам Мастър или кофа майстър? моха. Защото ако е мастър съм ли? Опа. Опаля. Фак! Съм ли? Къде има микротари? Пускам пошенки. Къде си? Чакам те. Ти още ли играеш? Аз играя току-що. О! Здрасти! Сега ще е брутално тъмно. Бърталистико! Къде? Е, тук в мене са диаманти. Да, искам. Има ли хубав меч? Имаш ли хубав меч? Да. Ама аз Ето нямам. ти. Ето ти диамантин. Този колко диаманта има тук? Ще енчантваме ли? Ами, мал. Оле, мале, как си? Не чупи. Това диаманта ми трябва от някъде. Нима ще паднеш най-долу, ще паднеш през мапа и ще ми плачеш. Ми мисля да ми пробвам. Чакай, там ми нещо за реджена. О, няма да би. Ама аз нямам нещо за реджен вече, аз ти го дадах. Дадах ти го. Факве на един удар съм. Къде си? И така отивам да му видя често. Жоди, къде си? Да му видя често има ли аген. А? Да видя ли често. О, диаманти. Ето я, бе. Два. Един. Да ти пикам на... Диаманти няма ли, бе? Кой не обича диаманти са? Ами ти. Това ти не знае къде го... Има някой на твоя остров, между другото. Може да отидем да го бутнеме. Къде е моя остров? И там от другата страна. Ще ходим ли? Аз защо не го виждам никой? Али бе, от тука, бе! Имаш ли да пари? Не, ще ми даде една и аз се иска да Ето че още една. Готов? Чакам малко да си приготвя. Готов! Давай! Скачай! Айде. Давай!
Къде са пърли, бе? Гори. Пак. Holy fucking shit. Ще набрам, че... Не, нема бе. Малко кръв си. Аре, бе, не можа да го... Той падна. О, ши. На колко си? Така добре на 2. Внимавай къде умираш. Къде умирам? Да. Дай ми ябълка, бе, мъсник. Ма ти си бил на... Да. На. Аде, бе. Ай, вземи ябълката, бе, момче. Дай. Това сме на диаманти. Един диамант ми трябва. За какво? Всичко взел, мъсник. Пускай. Сега яс. Не. Пускай, трябва ми експи, бе. Колко имаш? Трябва ми още едно. Половинка. Ма какво? Имам 5, трябва ми 6. Ципи. Така. То не трябва да спираме вече. Чакай само да свърши тази игра. Много е рано. Спираме. Тони, аз спирам. Пак. Окей. Айде, чао. Чао. Ами аз начало само ще продължи пчелята игра.